какво ще става с панелните квартали, ако повечето хора се ориентират към новото строителство. Някои хора си мислят, че са незаконни сградите и са дадени подкупи, за да им се позволят. Преди това общината трябва да е осигурила възможност на живущите в квартала да има къде да паркират. Един предприемач трябва да е от, за да направи такова нещо. Той ще изсипе 10 милиона в нещо, което всеки пенсионер от квартала с една жалба до прокуратурата може да го спре и тия 10 милиона да станат мъртви. Не е виновна общината, виновни сме ние, че не отиваме и не питаме общината защо не прави това, което ни се полага. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на различния брокер. Днес ще поставим една много интересна тема на масата, а именно за нуждите, които имаме ние като потребители. Като потребители на емоти, за емотите, които ползваме към момента и дали те реално задоволяват нуждата, която имаме към 2024 година. Гост днес в подкаста ми е изпълнителният директор на Tobo Group инженер Георги Шопов. Благодаря заканата. А, може да се представите с няколко думи аз не си представям а, гостите умишлено, защото не искам да ги вкарвам в рамка която е неудобна за тях ще се представя, може би ще е интересно за гостите аз съм строителен инженер а, занимавам се и съм се занимавал с проектиране, строителство и предприемачество, предимно на жилищни сгради собственик съм на Тобо Груп с нея ме построени 54 жилищни сгради и над 3000 апартамента Извън това голяма част от бензиностанциите на големите вириги, шаум и петрол, ние сме ги проектирали и правили. В нашата дейност интересното е, че ние правиме всичко. Ние регулираме терена, правиме сделката с терена, имаме голям проектантски екип и регулатори. След това строиме, продаваме и въвеждаме в експлуатация, т.е., обхванали сме всички дейности. А извън това съм председател на нашата асоциация, Асоциацията на строителните предприемачи. А, доколкото знам, имате и международен опит в строителството. Ми, аз съм почетен консул на Индонезия, но в момента строиме в а, една африканска държава Руанда. Да. Там правиме жилищен комплекс и търговски център. Uh, повод за моята покана е uh, вашето участие в uh, събитието, което правиха имотинет през uh, месец февруари. Uh, и понеже там времето е ограничено, аз смятам, че по тая тема има много кола, да се каже. И там бяха го насочили към градоустройството, към средата, към задоволяването на жилище нужди, перспективите за развитие на София. И тъй като аз uh, оперирам в София, вие също основно поле на действие имате тук. Сметнах да ви поканя, защото ми хареса това, което споделихте, да може да го развием без да имаме ограничения във времето. Първа е, първата тема, която а, бих искал да, да сложа на масата, както анонсирах на зрителите, е за Жилищата, които са построени през миналия век, най-общо казано, без да ги степенувам по тип строителство и за това, доколко според вас те задоволяват нуждите, които ние имаме към 24-та година като потребители. Чисто като човек, който използва дома си и иска да го ползва ефективно. Света се развива, ние като човешки същества и като изисквания на средата около нас също се развиваме. Това, което се продаваше като качество и функция 90-те години, към момента би било непродаваемо. Има едно натрупване в населението, което е много положително, т.е. покупателната способност на населението доста се е повишила и тяхните изисквания също към качеството на самото строителство. Ще дам един пример. Всеки, който може да си живее в панелен комплекс, панелен апартамент и може да си го позволи финансово, веднага отива в ново строителство. Пак апартамент, който може да си позволи, пък продава този апартамент и си купува къща. Това са едни процеси, които са текли в другите общества. Всичко се свежда до натрупване в населението. Парична маса и възможности за инвестиция. И че всяко човешко същество, разбира се, иска и предпочита да живее в по-хубава среда, по-хубава апартамент, по-хубава къща и така нататък. Тъй, че това е един процес, който непрекъснато се развива, но пак казваме, е функция на възможностите. Доста статии чета от ваши колеги, които разсъждават и говорят, все едно всеки от нас има по половин милион лева в банковата сметка и се чуди дали да си купи 5 6 стаен с а, два кабинета или един на кабинет апартамент или къща. Това за съжаление, не е така. Има финансови възможности на населението и всеки купува най-хубавото според неговите финансови възможности. Разбира се, тук умишлено казах, че говорим за София, защото ние разглеждаме локално един пазар. Най-вероятно в по-малките населени места, където покупателната способност на хората е различна, няма да се забелязва и толкова контраста към предпочитанията, към различния тип а, или търсенето на по-високия клас жилище. Разбира се, още повече в тези населени места има много празни жилища, защото голяма част от населението, и то трудоспособното население, емигрирало към големите градове, където има поминък, добро образование и така нататък. И там имотния пазар е доста неактуален. Да, да. А, там съотношението търсене предлагане е доста по-различно, отколкото е тук. А едно мое наблюдение, което през годините го развивам, пречупвайки през начина на мислене на клиентите, с които се сблъсквам и през това, което виждам на пазара, е нали, съществуващото освояване на някакви помещения. И, и се чудя защо тия хора го правят а, това нещо. И идва е един момент, в който аз осъзнавам, че начинът, в смисъл, към момента на построяването тия жилища те са имали за цел да приютят работници, които работят в завод, прибират съхранят се на другия ден пак отиват в завод. Тоест имат едно доста по-сиво ежедневие. Въпросът е, че сега работното ни ежедневие е сравнително много по-свободно, отколкото е било работното ежедневие на родителите. Ни. Ние имаме възможността да работим от вкъщи, да работим от споделени офиси, да ходим. В смисъл, много по-гъвкави сме, което ни дава нуждата да имаме пак повече площ вкъщи. И като се задържаме повече време в къщи, пък имаме нужда да ползваме и повече санитарни помещения. И затова почват вече да възникват такива странни освоявания. Присъединяват се едни стаи към други. баня, която е само баня, се добавя към нея по някакъв начин туалетна и туалетната се включва по нередовен начин в системата. Възможно ли е нуждата ни да, да, се изкривява, смисъл нуждата, която имаме да се развива и от това, че ние вече имаме достъп на информация как хората живеят около нас и да вземстваме от тях. Тоест, примерно да гледаме на съседните държави или примерно в по-развитите националности. Разбира се, в момента информационно света е отворен. През филми, през книги. Ние виждаме какъв е интериора, какво е разпределението и функцията на жилища в други страни, предимно в Америка, което поражда желания и идеи. Оттам нататък остава реализацията, която е най-важна и пак е функция на финансовите възможности. Аз ще, ще ви кажа в моето детство, аз примерно до 18 години съм живял в една стая с майка ми и баща ми и много мои ученици бяха така. Много от тях бяха под найем, нямаше жилищен фонд. Просто обществото с времето има натрупвания. Представете си колко пари, отчисления и усилия са трябвали, за да се направи цялата тази инфраструктура. ЖП, магистрали, междуградски пътища, електропреносна мрежа и така нататък. Тия натрупвания, както в човешкия живот, така водат до едно по-голямо имане и възможности за по, по голямо разполагане. Имайте преди, че преди 89-та никой не коментираше какъв е апартамента. Борбата беше да ти дадат апартамента. Да. Независимо дали в Обеля, в Люлин, борбата беше да тират и дори не се коментираше кой къде, къде живее и какъв му апартамент. Докато сега, ние като човешки същества вече имаме и претенция не само да имаме жилище, но и какво е то. И каква е околната среда, за което пък общината е голям длъжник на хората. Околната среда около жилищата. А, околната среда и общината това са две а, доста интересни теми. А, от, а... Тая седмица започнах една инициатива Опознай квартала. Видеоразходка с дрон в... решил съм да правя в различните квартали. Вчера излучих първи епизод Опознай Красно село. Защото аз живея в Красно село и излязах просто с дрона да обиколя квартала и да мога да отгоре да го покажа на съседите, в смисъл на хората, които седят канала ми и в същото време да им покажа проблемни места в района, примерно изоставени къщи, обитавани от бездомници и такива неща, което нали, в като си плащаш 2500 евро на квадратен метър, ти не искаш да имаш такива субекти около вас, обаче ти ги имаш. И, и една такава инициатива съм предприел и докато обикалях квартала с дрона, Нещо ме направи още по-сериозно впечатление, като го, виж, като го видиш отгоре, ти като си долу, пак го виждаш, обаче като го видиш отгоре много по-ясно контрастира. И това е а, липсата на идея в построяването. Тоест, най-вероятно има някаква идея. Тоест, ти разполагаш с парцел и като инвеститор ти искаш да вземеш максимума от парцел, за да може нали, да има смисъл цялото упражнение. Все пак, стопанска организация търси печалба. Въпросът обаче е, че някой ти позволява да го направиш това нещо. Тоест, да оставиш улица, чийто габарит не е достатъчен, за да има нормални тротуари, по които хората нормално да минат, да има някакво междубоково пространство или безплатна възможност за паркиране. Това с безплатната възможност за паркиране не знам доколко е нормално, обаче сме свикнали с това нещо. Защото, примерно, в панелните квартали, като Младост, Надежда, Обеля, Люлин, там, когато са създавани кварталите, аз имах удоволствието с един ваш колега да направи един епизод. Той казва, тъй като ти сложат 500 декара на, на маста, вика много смело проектираш всичко. И сгради, и улици, и спирки, и паркове, и всичко, защото ти имаш наедро обаче като ти сложат 700 квадрата и ти кажат трябва да излезе сметката. И, и тук гледайки отгоре нещата и си мисля, тук нямаме възможността за безплатно паркиране. От там вече нормално ли е да имаме възможност за безплатно паркиране? Ако трябва да има възможност за безплатно паркиране в, в, в чия поле е топката? Ако е в полето на общината, тя не трябва да ти допуска примерно такъв тип застояване, или тя трябва да предвиди къде трябва да има безплатно паркиране. Така че тук е една много тънка линия, която между другото, много добре я подхващате. И а, ме е интересно какво е вашето мнение от гена точка на човека, който той трябва да си заработи печалбата. Безплатните консултации, които предлагам при покупка или продажба на имот, някои хора ги наричат безплатни, а някои клиенти ги наричат безценни. Поради простота причина, че те носят изключително много стоеност със себе си, без значение дали решите да ползвате услугите ми или не. Те са безплатни, който иска да се възползва от тях, може да разбере какви услуги предлагам в nechef.bg и да се запази час, в който да обсъдим неговия казус. Напомням ви за епизодите на подкаста, които снимаме на живо. Това е най-готиното нетворкинг събитие за брокери, в които горещо ви препоръчвам да се включите. И не на последно място – Академията за брокери. Ако искаш самичък да ковеш успеха си, това е мястото, където може да го случиш. Вижте, няколко важни неща ще кажа. Ние сме напълно съгласни с това, че София последните 30 години се застроява безобразно. Защото ние голяма част от нас, като мен, сме градостроители, регулатори и проектанти. Но къде е вината? Много често нас ни третират като собственици на терени. Все едно ние предприемачите сме изкупили всички празни терени в София и се опитваме да ги застроиме с максимално големи сгради. Това не е така. Ние строиме това, което плановете и обществото е позволило на този терен. За да ме разберете, ако обществото каже в София, няма да се строят повече от три етажа, по-високи сгради, ние ще го приветстваме. Защо? Ние ще купуваме терените, като за три етажни сгради, ще строиме по-малко, ще продаваме по-скъпо и по-луксозно. Ако обществото каже в София няма да се строи, ние пак ще кажеме да, щом така е решило обществото. Тогава интереса към жилища се изнесе към околните села около София и ние ще строиме пак там защото ние отговаряме на една потребност на населението да има собствено жилище. Проблемът и конфликта идва от това, че а, има планове, кои добри или лоши са такива. Един може да строи, друг не може да строи. Оттам идва целият конфликт. Ние много сме разсъждавали колегите от Националната асоциация на строителните предприемачи, защо всеки от нас толкова усилия влага в проектирането, в планирането, след това в изграждането, виждате какви модерни сгради се появяват, а като цяло ефекта не е добър. За пример ще взема Манастирски ливади Запад. Всяка сграда е скъпа, луксозна, хубава, но сама по себе си. За добро или за лошо ние възприемаме квартала не сграда по сграда, а като комплекс сгради. Това е едно да сте с много скъпо и хубаво купринено сако и с много хубава и скъпа вълнена вратовръзка в не кореспондира свят с сакото и двете да са скъпи и хубави, но сами по себе си. А в комплект както ви възприемат хората, е ансамбъл е нелеп. Това се случва и в момента. Проблема за това дойде от регулирането на парче. Регулацията отрича регулирането на парче а след 89-та и връщането на частни имоти в урегулирани територии се позволи на парче да се регулира. Т.е. взимаш едно имотче и започваш по имотни граници да го регулираш. Което изключва а, неговата комуникация и неговата визия спрямо останалите територии. Функционирането на останалите територии. Затова нашето предложение беше минималния обхват на градоустройствена на процедура да е квартал и да е придружена с силуетни планове в едно към 500, както са работните устройствени планове, което ще се забрани по този начин се забрани формалното прилагане на градоустройството и то ще бъде в комплекс за цялата територия. Има и нещо много положително. За нас е едно от положителните неща, които се случи в законодателната база, която регламентира тези неща и тези неща, които виждате и не ви харесват, те са функция на нея. На законни сгради няма, повярвайте ми това, че не изглежда добре, не функционира добре, е въпрос на прилагането на плановете. това е, че не се планира в цялост. Та положителното в законодателното уредба, това е приемането на два члена, член 16 и член 22. Член 16 позволява и казва, взимаме една голяма територия, която не е урегулирана правим един хубав регулационен план, без да се съобразяваме кой крив имот, къде е единия така, другия така. От всеки имот се отнема до 25% за инфраструктура и улица. Не само улица, а за социална инфраструктура, детска градина, площадче, градинка, зелена площ. И този план влиза в сила. Резултатът е много добър. Никой не жали, защото е справедливо и равностойно. И се получава една хубава територия, планирана с широки, нормални улици подравнени квадратни сгради. За пример, ще ви дам първия квартал, който се е регулиран по този начин и в момента се застроява Малинова долина. В непосредствено в частта непосредствено след академик Стефан Тошев нагоре. И това е първия хубав квартал, който се прави в София. Тъй, че проблема е именно в закона и нормативната уредба. Не е в администрацията, не е в предприемачите. Някои хора си мислят, че са незаконни сградите и са дадени пари, подкупи, за да им се позволят. Един предприемач, т.е. капитала, трябва да е от, за да направи такова нещо. Повярвайте ми, капитала не е глупав. Защо? Той ще изсипе 10 милиона в нещо, което всеки пенсионер от квартала с една жалба до прокуратурата може да го спре тия 10 милиона да станат мъртви. Всеки се стреми всичко да му е законно, защото вкарва пари в нещо, което може да бъде изнудвано и да не е законно. Но сте абсолютно прав, че цялостният ефект не е добър. Не е добър, защото улиците нямат силуетни планове, всяко е само за себе си. И другия член 22, който позволи това безобразие, което и ние го правиме, принудени от пазарната економика, застрояване на ЖК-тата. В общо устройствен план на София има една зона, ЖК. Това е жилищно комплексно застрояване, бившите ЖК-та, панелните. Да. Реституцията, не коментирам правилно или не, върна и там. И се получава, че ти имаш имот между панелните блокове и искаш, разбира се, да строиш. Регулираш го, закона не може да ти забрани, това е частна собственост. И се получават гъби, като гъби растнат малки блокчета между панелните блокове. Това нарушава цялостната инфраструктура на жк -то, защото той е планиран с една транспортна инфраструктура, с едно подравняване на жилищните блокове, с една визия, един цвят и става грозно и неестествено. Този член позволи тези имоти да се вземат оттам, да се преместят на друго място, примерно в един от края на жк където няма панелни комплекси, всичките имат такива пустеещи пер... територии, пустеещи да. бокуци се изхвърлят там. Там да се получи едно малко ново кварталче от тия частни имоти пръснати преди това в жк -то. и така всеки е доволен. Живущите в жк са доволни, остава комплекса запазен, красив е, ние като проектанти сме доволни, функционира добре, а собственика на който са му върнали земя също справедливо получава това, което държавата е решила, връщайки собственост на неговите предци. Тоест, това е подхода. Пак казвам, ние в началото обвинявахме администрацията. Хората пък обвиняват нас. Не е виновна нито администрацията, нито ние, като личности. Всички ние сме виновни. Гражданите като общество. Администрацията като администриращ орган. Ние като участници в процеса, 40 години не направихме такива законови промени, защото е виновен закона, а ние сме виновни, че не сме го променили. Такива законови промени, които да позволяват спокойно, нормално, без напрежение, красиво и хармонично и функционално да се застрояват и урегулират териториите. Тоест, с промяната на този закон ще спре да расте София на гъстота, ще почне да расте в а, хоризонтала? Мине, това е оплътняване на територии, просто регулиране на да. нови територии, но правилно регулиране. Да. Защото те се регулират в момента на перче и става грозно, неестествено, без тротуари, без улици. А така ще може да се регулира по-цялостно и да се оплътнява, но не самото ЖК, а една част от него, която в момента е изоставена. Преди време бях а, поканил а, от Спаси София Борис Бонев и а, настоящия кмет, който е на София, защото те имаха много гръмка заявка за градоустройството и как трябва да се подобри средата. И аз си им казах, заповядайте, не искам а, в смисъл финансова изгода за себе си, искам просто да сложим на масата темата за завареното положение, в което се намира София. И, да забравим за брандовете на злото, да не си говорим кой е виновен за това, което се случва, а да говорим какво може да направим, за да подобрим ситуацията. И освен Манастирски лива или Запад, според мен в Кръстова вада и в Витоша положението е приблизително същото. Никаква идея за как ще живееш извън апартамента. Как ще стигнеш до магазина, ще имаш ли къде паркираш улица, тротуар, ще влезе ли автобус, който да те извози, примерно, до метро и такива неща. Това са за мен безидейно създадени квартали на парче. Ако в момента ги погледнем тие... по, -по този начин нещата, как може да направим някаква промяна? В смисъл това, в тия квартали, според мен, вече промяна няма как да се случи. Те трябва да се съборят. Вижте, да, кварталите сами по себе си не са лоши. Разходете се в един от кварталите. Всички параметри на общи устройствен план и на застроителния план са спазени. Там коефициента на интензивност е 2,5. За това колко е натоварена една територия, отговаря коефициента на интензивност. Той показва на единица площата земя колко жилищна площ може да се построи. 2,5 означава, че на един квадратен метър земя могат 2,5 квадратни метра жилища да се построят, което дава вече броя хора, броя коли, натовареността. И това е функция на един економико-технически Анализ на територията. Всеки би искал да живее в територия с Кинт 05. Но поддръжката на инфраструктурата е чудовищно скъпа. Страните, където го има това, данъците са такива, че ти за 12 години пак плащаш имота през данък. Защото някой трябва да я поддържа тази. И затова се търси компромис в общите устройствени планове. Имаш територии с голям Кинт 3,5, където е по-населено, по-шумно, но по по-ефтино. Имаше такива с 0,5, къде живеят много богати хора и плащат много големи данъци. И трябва да има баланс. Но тези територии, за които казахте, те са с кин 2,5, които не е през застрояване, не е. На тях проблема им е друг. Не е плана и застрояването, а е липсата на инфраструктура. Те са кални гета. А, знаете ли какво е определението за гето в учебниците по градоустройство? Не. Това не е територия с ефтини и бедни сгради, това е територия без техническа и социална инфраструктура и ние правим гета със скъпи сгради. Скъпи сгради без улици, без тротуари, без улично осветление, без детски градини, без почти. Това е гето. Да. И тук е вината на общината, че тя 30 години не успя да изпълнява една от най-важните си функции, а именно изграждането на инфраструктурата. Разходете си в манастирски ливади си представете, ако бяха направени тротуарите, улиците, осветлението, озеленяването, колко красив квартал щеше да е или Витоша. Общината се опитва от 30 години да прехвърли това върху инвеститора. И вижте колко е несправедливо. Ние за да построим сградата, правим околната инфраструктура. Не е проблем в парите. Проблем е, че страшно трудно се вадат разрешения и процедури. А огромният проблем е несправедливостта. Значи вие като граждани плащате инфраструктурата три пъти и ня я получавате. Обяснявам защо три пъти. Един път е плащате на мене като предприемач, защото аз ви актувам в цената на апартамента. Аз нямам откъде да ги взема да. парите да я направя. Те не падат от небето. Втори път през данъците, които плащате на общината, плащате за тази инфраструктура. Трети път частните експлуатационни дружества, енерго и ВИК, отчислява тази инфраструктура като тяхна инвестиция и това им дава основания да дигат цените. И накрая най лошото вие я получавате, защото е на участник, на парче, грозно и криво. Вие знаете, ние имаме в Белград започваме да строиме, в Руанда, Африка, далечния изток. Никъде по света не съм видял а, такава Лоша политика относно инфраструктурата. Това там е немислимо дори в Африка. Първо общината си прави инфраструктурата, след това пуска предприемачите да строят. Ще ви кажа как. В Индонезия трябва да се урегулират нови територии. Нека да вземем за пример, трябва да се урегулира квартал Витуша. Общината прави калкулация колко ще струва да се направи инфраструктурата там. Да започне се стои при да се направи инфраструктура. Немислимо по целия свят, само в България се прави. То е инженерно нелепо. <рък> и казвам, ми тук ни трябват 500 милиона. Прави след това анализ колко пари ще влезнат от строителството. Милиард и половина. Проблемът е, че това милиард и половина ще влезне след 3 години, а тия 500 милиона трябват сега. Тя отива с тия сметки в банката. Банката й дава кредит за 500 милиона тя я изгражда, след това печели милиард и половина. Половин милион връща на банката, с 100 милиард прави още два квартала. Ще ви дам една сметка. Жилищното строителство в София внася по 380 лева на квадратен метър. Това са такси, ДДС и данък печалба. Тоест, като видите една 10 000 квадратна квадрат и метна сграда да се строи, тя ще внесе и внася в обществото 3 милиона и половина. Една десета от тях, ако отиват за инфраструктура, нещата са различни, ще са справедливи. От тях отива нула за инфраструктура, те отиват в републикански бюджет за други, други пера и други неща. Тоест, изграждането на улиците, на тротуарите, на, на цялата среда, топката е прехвърлена на вас, въпреки че аз, примерно, януари месец, като ми дойде писмото от Местни данъци и такси, на него не пише това група. Така е, така е. И пак не ние. Те казват, вие плащате. Инфраструктура, нашите клиенти, гражданите, да, да. не го плащам аз. Да. Гражданин, който си купува апартамент, три пъти плаща инфраструктурата и я получава. Ние не сме инвеститори. Ние сме предприемачи. Предприемача работи с доверието и парите на хората. Хората ни се доверяват и купуват от нас, финансират ни и ние сме посредник между техните пари и готови апартаменти. Инвеститори са, инвестиционни фондове, които имат собствени милиарди, те строят после отдават под найем и така нататък. Тъй че всичко, което върху нас изсипва като теже общината, всъщност тя го изсипва върху своите избиратели и гражданите. Да. При нас остават нервите, напрежението и неприятностите. А, преди да ви попитам, според вас на къде ще се развива София, а, искате ли да повдигна темата за новата наредба от тази година, която е за 55% енергия от ВИ? Тя е много добър пример, но нека да кажем за София. Знаете ли една от причините, защо по цял свят, без изключение, освен в България, единствено общината има право да изгражда инфраструктура? Не. Защото по този начин тя планира на къде да се развива града. Частника, той гледа частни си интерес. Той трябва да плати заплати, да изкара печалба, да изплати кредит и така нататък. Той няма и ресурса, както го има общината, да има базата данни и погледа отгоре, за да взима правилните, обществено полезни решения. През развитие на инфраструктура изграждана, развива, общините развиват градовете в правилна посока. Пример, София. Всички градостроители, всички специалисти, пък и граждани казват, че естествено да се развива на север, където има много равна територия с добри климатични показатели, а тя се забива на юг. Защото там е по-скъпо? Защото там има инфраструктура. Ако общината изгради инфраструктура на север, частния капитал веднага се лепна за тази инфраструктура и ще започне да строи жилищни комплекси. Така тя планира и насочва развитието на града. Случая не е така. Относно наредбата, това е пореден пример за една глупост европейска. А... Ние много дебати имахме, много писма писахме. А, там принципно е сбъркан постолата, който е много показателен за колко измамно се представи и как се лъжат хората. Мислят ни за абсолютни глупаци. Не само нашите политици, но и европейските. Зелената сделка. Презумпцията на тази наредба е следната, че ако сложите един климатик термопомпа, топлината, която от, нея ще, от него ще излиза, ще е зелена. А то не е така. Ако го захранва с ток от тец, топлината, която излиза, е кафява, мръсна. Да. И те казват така, ако сложите климатиците, защото термопомпата не е нищо повече от климатик, ако сложите климатици на сградите, те ще имат нулев въглероден отпечатък. Което е нонсенс, разбирате ли, това а е, това е много по-различно това е подигравка с нашия интелект. <сък> а, да. Може би има някакво скрито обиране към производителите на термопомпи, защото в Западна Европа политиците подведаха капитала, че ще има голямо търсене на термопомпи. И се направиха много заводи за термопомпи, но понеже човек си прави сметката и една термопомпа се изплаща за 50 години, а след 30 се, се разваля, няма така, такова потребление. Може би това е някакъв лобиски текст, а само така мога да си го обясна, защото е инженерно безумен, а, за продажба на тези. Пак ви казвам, презумцията на тази наредба е, че ако вие вашата сграда се отоплявате с климатици, тя има нуля въглероден отпечатък. И ако тока, с който се захранват тия климатици, той е важен, а не климатика. Да. А, още повече тя е технически неприложима, защото се изискват тия термопомпи да бъдат на ниво терен. Пак от неразбиране на материята и не консултиране с специалисти, така е записано, което технически е невъзможно. Да не говорим, че противоречи с закона за шума, защото шума е такъв, че е пъти над допустимия. И има хиляди такива недомислици. Консултирахме се с наша партньорска организация. Това е, строите, това е организацията на европейските строителни предприемачи. И те из са успели да променят въпросния текст, който е предписан от тях, с при възможност. Ага. И разбирате, никой не го прави. Да. Тоест пак си играеме на лъжи, на хитруване, не знам защо не излезнат и не кажат на хората, че ако искаме планетата да е по-чиста, по-добра, трябва да станем по-бедни. Трябва да консумираме енергия, която е много по-скъпа. И ако искаме да стоим на топло, тогава пък ще трябва да ходим през година на море. И няма да имаме пари да караме кола. Защото това е истината. Тия пари не могат да паднат от небето, защото зелената енергия е по-скъпа. И ние като хора трябва това да го видиме, да го разберем и тогава да кажем да или не. Да. Виждате, с... до момента няма никакъв ефект от милиардите, които се хвърлят по конференции, по стратегии, по такова за зелената сделка. Ефект да сте усетили няма ефект. Аз това коментирах <към> с а, един мой гост, с който си говорихме за енергийната ефективност. А, и той каза. В смысла, аз там го попитах, нали? Окей, ние сме стрикни, ще се спазваме всичко. Ще го направим, обаче големи економики като Китай, Индия, Штатите, те дали ги спазват тия зелени сделки, защото нали, това е все едно, че в една стая пет човека да пушат и един да не пуши и да кажем, стаята не е задимена вече, не се усещат сега. Един. Нещо повече, те имат много ясна позиция тия страни. Министъра на енергетиката на Индия на на сериозните предложения, които му се предлагаха, каза така, вие сте си изсекли горите в Европа, Направили сте си тецове, създали сте си една добра економика и инфраструктура и сте замърсили света. Сега искате ние, когато създаваме нашата економика, да нямаме възможност да го направиме. Добре, съгласни сме, но ни отпуснете кредити, за да може да направиме енергоснабдяването да е зелено. И Европа и САЩ млъкнаха, защото става въпрос за трилиони. Да. И аргументацията е основателна. И ми, пак казвам, много по се подхожда и несериозно към проблема. Трябва ясно и точно да се заявят нещата. Първо, вие видяли ли сте научен анализ за промяната на климата? Тоест, един международен екип от учени да направят скъп анализ и да кажат, човешката дейност допринася с 20-50-85% за промяната на климата. И тогава да се дават тия пари да се правят тия мерки. Той не е направен този анализ или се крие, ако е направен, няма числа, само се говори, се дават пари и спекулантите се възползват и печелят, да. а пак ние плащаме като граждани цената. Това е, ако, смисъл, ако се случи това нещо ще забележим оскъпяването на жилищата и заради липсата на предлагането спекулативно ще ползваме цената и на старите, нали така? И разбира се, и вижте то е колко и несправедливо. Да. Вие пренасяте пренасате тежестта върху един. Да. Нали, идеята е, че, че цената на зелената сделка трябва да се понесе от всеки пропорционално от неговите възможности. Това нещо скъпява жилищата с 12%. Тоест .е. кой ще купи ново жилище, ще плати 12% повече заради зелената сделка, а другите не. Да, да, да. Това въжи и за безплатното паркиране, вие за което говорите. Нали обществото пита, добре, ще дадеме пари за безплатно паркиране, ама защо за един да има, за друг да няма? И по цял свят паркирането е платено, да знаете. Безплатни неща имаше през социализма, които ги плащахме по три пъти, както инфраструктурата сега. Ще ви дам пример за Източна Германия. Промените заварват Източна Германия, един град като Дрезден с панелни комплекси, където не е предвидено да има възможност за гаражи. Панелните комплекси са големия проблем за паркирането, защото са проектирани и строени от държавата без гаражи. Ние в момента осигуряваме за всеки апартамент гараж. И представете си тия панелни комплекси, които са добре планирани и с големи свободни площи, ако полянките, тротуарите и улиците не са пълни с коли, колко красиви и хубави ще бъдат. Те ще бъдат уникални. Ние го търпиме. И общината нищо не прави. Какво са направили в Германия? е необходимо да се мислиме за полни. Трябва да видим другите какво са направили. На четири блока прави на калкан на един от блоковете многоетажен метален ефтин паркинг, който е с пана, закрит, имитираш блока. Страшно ефтино и бързо. И визуално красиво. И осигурява на всеки парко место. Но глобите за спряна кола на улица са драконови. Красиво, хубаво и приятно. Толкова ли е трудно? Ние строиме кооперации, не могат да се направят няколко едно многоетажни паркинга. Ми това е импотентност. Това, това е смешно. Това Но винаги сме ми защото не се случва. Хората, космически кораби строят. Общината не може да направи няколко многоетажни паркинга. Смешно е. И жалко. Ама това защото трябва да е за нейна сметка. Ама то не е за нейна, то е пак за наша. Ние ги плащаме. Общината сме ние, това са нашите пари. Те не падат от небето аз винаги съм се мислил като гледам младост сега, примерно. Аз съм живял доста години в Маус. И живеех точно в младост едно, а близо до метрото. И там винаги съм гледал свободната територия, която е между младост и горублене. И съм се мислил, колко добра идея ще е тук да се направи един многоетажен паркинг и да ти дадат достъпна цена да паркираш. Тоест, той дори да, нямаш твое си място там или примерно да нямаш възможността да си купиш, обаче да ти дадат достъпна цена за паркиране. И, и, в същото време, примерно в Муаус, там където е, беше предвиден един спортен комплекс а, Малинов, като се качваш в посока бизнес парка в ляво, точно преди новия ледъл, там също има едно такова място, където са такива на всякъде, се съберат доста коли. Да ти дадат достъпна цена и да ти забърнат да паркираш на улицата. Защото ние, примерно, Свободата я интерпретираме като свободия и почваме да паркираме буквално където си искаме. А кой е виновен според вас? Според мен е виновно а, търпението, което имаме ние като така. граждане. Точно така. Не е виновна общината, виновни сме да. ние, че не отиваме и не питаме общината защо не прави това, което ни се полага. Паркинги и инфраструктура. И мен, моите клиенти, ако не ме питат защо закъснявам, защо е некачествено, ми аз отпусна и няма да го правя. Тъй, че не е общината и общинските служители виновни, ние гражданите сме да. виновни. Аз това го виждам по... защото аз имам лични проблеми с микрорайона, в който живея. Той е интересен на хората и постоянно има трафик на коли, които са. случайни хора, които имат работа в района и паркират по тротуарите. А в същото време, примерно, аз съм с две малки деца, имам съседи, които са с инвалидна количка и... Габарите на тротуара е колкото бебешка количка. И, и там, като паркира една кола частично, и моята жена се налага да броди по улицата а, и да прави слава между движещи се коли с детето ми. Аз много съм пътувал а, главно заради обществената ми дайност. Никъде по света не съм видял, освен в България и в Русия паркиране коли по улици, по тротуарите. Разби, това е свинщина. Да. И, и в а, смисъл продукт на да речем стотина имела към общината, доста телефонни разговори и много месеци усилия успях да договоря антипаркинг колчета които дойдоха, монтираха ги и по-късно видях, че една от спедиторските фирми, която има в офис там, тя с бусовите си бута колчето, колчето се разохлабва в основата, те вадат колчето, пак си паркират, като тръгнат слагат колчето и реално колчето е там на бутафорно, те пак си паркират върху тротуара и с една такава микролокация, обаче виждам, че когато има желание, настъпва някаква промяна. Така че най-вероятно, ако много хора които имат интерес в това нещо да се случи, и са склонни да платят цената на това нещо, защото в крайна сметка всеки иска да паркира, да си гледа колата от а, прозореца. Вижте, е Интересното, че не е скъпо, трябва воля и организация. Това не е скъпо скъп мероприятие. Общината е плащат не парите, а волята и организацията, която трябва да създаде. И разбира се, тази част от хейтерите в обществото, които ще обвина, че е откраднала, че го е направила некачествено и така нататък. Какъв е пътя, по който може да, да изминем, за да, примерно да сложим началото на нещо такова? Да речем, с нещо като колективна петиция, може ли да се започне? Разбира се, ако до общината се направи подписка, че се искат паркинги и забрана на паркирането на, по улиците и тротуарите на коли, и се отиде при кмета, но му се покаже, че голяма част от живущите стоят зад това. Защото кмета се претеснява, че ще има скандал. Да. Затова не предприема нищо. Защото в нашата държава стана какво и да направиш, ти изкарат виновен, шепа хора, по-шумни, агресивни, то тогава нещата се случват и то бързо и лесно. Това е много, това е много интересно, защото аз от, смисъл, от години го мисля. Въпросът е тук къде има будни организирани хора, които имат а, някакъв разумен някакво разумно чувство на дълг към обществото и да осъзнават, че не трябва да мислят само за себе си, а трябва да мислят за общото благо. Еми, вижте, безумни, будни хора, никой да нищо не е ставало и няма да стане. Това е задължителна част от задачата. Въпросът е как ще се пречупим да не си паркираме пред входа, да паркираме примерно на съседния блок на, както, на, паркинга. Както по цял свят. С огромни, с, глоби. с огромни глоби, които отиват в обществото за подобни мероприятия. Паркинги, облагодаряване на общи площи. Влезте в интернет и вижте какви са глобите за паркиране на тротуар в Европа. Да. Как ви звучи 1000 евро? Ми, Къ... звучи ми, от призмата на пешеходец ми звучи справедливо. От призмата на шофьора ми звучи. <тък> Солено. Да Еми, това е единствения начин. Иначе не става. С убеждаване и моля, не става. Да. Пак казвам, много е важно, че приходите от това влизат за обществено полезни цели. И това възпитава. Но преди това общината трябва да е осигурила възможност на живущите в квартала да има къде да паркират. Смисъл, звучи лесно, казано така, и в същото време звучи като утопия, защото само преди няколко минути говорихме как общината абдикира от основни нейни задължения, а именно да за се грижи за градоустройството и смисъл за начина по който се създава един квартал. Смисъл, не, не е интересува улица, Ние сме го позволили. Усветление. Ние сме го позволили. Не си търсим правата. Какъв, какъв ще е пазара според вас в близките години? в София. Смисъл, като казвам близките години, гледам примерно тук от 3 до 5 години, защото голяма част от зрителите а, следят съдържанието, което създавам с целта да видят, а, примерно, на къде ще отива пазара сега, добър момент ли е да купят или по-скоро е добър момент да изчакат. Това, което съветвам хората, аз е винаги да купуват не спрямо това какъв е пазара, а спрямо това какви са им е възможностите. Точно така. Защото, нали, ако ти нямаш възможност да купиш, комбинирайки няколко кредита, по-скоро ще се забъркаш проблеми. А, според вас, ако няма драстични геополитически размествания на економиката, следващите 3, 5, 8 години, какъв пазар може да наблюдаваме в София? Смисъл, може ли да имаме пазар, в който да, да са насити с предложения или пазар, в който цените да са балансират, не говорим за срив? Нека да отговоря. В един пазар, пазарна економика, всичко е функция на търсенето и предлагането. Докато търсенето е по-голямо от предлагането, цените ще растат. Друг фактор, който много влияе върху цената, това е инфлацията. Питат ме често, защото до сега всичките ни прогнози, ако проследите назад във времето, сколко следващата година ще поскъпнат жилищата, се сбъдват. За миналата казахме 10 и се сбъдна. Да. А, но точно да ви кажа сколко се повишат следващата година, трябва да ми кажете колко пари ще напечатат в Европа и в САЩ. Защото се печатат пари, което е хубаво за економиката, за махалото на економиката. Некоректното, че не се казва кога колко и бизнеса и гражданина не е подготвен за тази инфлация, която идва от това печатане на пари. А строителната събестойност е функция на тази инфлация. Ако решат да напечатат много пари по някакви макроекономически виждания, то тогава събестойността се качи и цената се качи. Но основното, което движи пазара, е търсене и предлагане. Има две аксиоми за жилищния пазар. Първо, че жилището е стока от първа необходимост. Защото всеки трябва да живее или под найем, или да има жилище. Втората, че този пазар е вечен. Той е вечен, защото каквото и да имате като жилище, при първа възможност си купите по-хубаво, защото това е свързано с вашия комфорт и среда на живот. И другата, че не е стокова борса. Нито един анализатор, економист, не е успял да предвиди крах на строителство, промени строителство и се чудат защо. Те третират жилището като борсова стока. А жилището не е борсова стока. Това е стока свързана с нашия живот, нашата емоция. Не е злато, петрол, алуминий И затова не им се сбъдват прогнозите. Цените на жилищата в големите градове винаги ще растат и ще продължават да растат, докато сме живи. Ще ви дам един пример само който обичам да давам в цифри. 2008 година, така наречената криза, която не беше криза, защото не се загубиха работни места и не спяха производства. Това беше проблем в банковата система, но за да не се търси отговорност, се нарече криза. Тогава ние продавахме в манастирски ливади на 530 евро квадратния метър. Изведнъж се появиха цени по 900 евро. Почти нямаше продажби, но такива се появиха, защото банките, оценителите на банките, с анализ ръста на цените, гледайки го в перспектива математически, толкова бяха оценявали, че ще струват жилищата. Отпускаха кредити на толкова и така нататък. Това е друга тема. Някой, който се е прецакал, сглупил и е купил жилище тогава на тая безумна цена 900 евро, в момента за една седмица може да го продаде за 2000 евро. Тоест при този така наречен балон, купувайки балона, той в момента е спечелил 100%. В жилището има стойност. В биткойн и акции няма стойност. В жилището има стойност, защото ти живееш в него хубаво, ти е приятно, ти е вечер си там, спиш там. Може да го ползваш по някакво предназначение. И затова този пазар е вечен. И ние сме спокойни. Да, да. А, интересно ми е, а, преди да сложим край на нашия разговор, защото започнахме разговора слагайки на масата нуждата. И аз примерно в момента, вечер като се мечтая в къща с жена, за следващия ми дом, а, се мечтая за хол, който да е примерно около 40-50 квадрата. Аз не се чувствам а, богат човек, затова не герам към къщите, обаче се мечтая за голям апартамент в фамилна жилищна сграда. И си мечтая за хол, който е 40-50 квадрата. Мечтая си за две пълни бани и една допълнителна туалетна. Мечтая си за три спални, кабинет, дрешник, може би два. И тук се говори за една доста сериозна площ. Към момента жилищата, които, сградите, които предлагат такъв тип жилища, аз буквално мога да ги изборя на пръстената си ръка. И ако ако всички почнат в големия град, водейки да речем от по-добрия стандарт на живот и по-добрата възможност, да се опитват да задоволяват нуждите си, купувайки си такъв комфорт, нали, те вече не могат да, да поникнат по средата между панелните блокове и апартаменти. Те ще растат в периферията, да речем. А, въпрос е, какво ще става с панелните квартали, ако повечето хора се ориентират към новото строителство? Той ще бъдат те от малцинствени групи. Ще ви отговоря а, не защото съм много умен, а защото съм се интересувал от темата и съм видял какво става в други места. Вижте колко е интересно в историята всичко се повтаря. Според мен трябва да има задължителен изпит по история за политици, защото всички процеси, които в момента ги играеме все едно ги играем наново, те са играни. Същото е с жилищната политика. Погледнете в Чикаго и в Нью Йорк. Има изоставени цели квартали с за нас много луксозни и хубави, тухлени това е фугираната зидария без мазилка, тухлени сгради. Именно поради тази причина функционално остаряват, започват да живеят малцинствени групи, маргинали и всеки бяга от там и те са изоставени в момента. Не казвам, че е рационално, но така функционира да. обществото. Аз това нещо мога да си го представя как ще се случва в Обеля. Обаче в младост и в дружба примерно не мога да си го представя, защото там примерно има чисто економически причини хора да търсят живот там. И въпрос е до кога те ще, примерно, да речем някой, който работи там, има 5-8 економически зони, в смисъл бизнес парк, мега парк, тех парк, които дават много високо платени работни места. И тия хора за момента си купуват комфорта да пътуват малко до работа, премирявайки с, новото, в смисъл, с панелното строителство, защото квартала да речем е на 80% застроен от панел. До кога обаче това нещо ще продължава, защото аз наблюдавах един друг феномен между другото в младост. Тук имаше едно каре, което е на Танас Москов, в което имаше 3-4 блока населени с хора от младсинствата. Напълно. Там беше колоритно вечер като състъм, и те се водиха техния начин на живот. С покачването на цените, те се продадаха имотите в младост и се изместиха в други райони, предполагам, където им е по-достъпно жилище и в същото време са им останали пари да, да живеят. Въпросът е до кога, примерно, тия квартали с тия жилища, които не отговарят на нуждите, които имаме към момента, защото нали, те нямат паркинг с топла връзка да си преберат. Вижте, стъпата, ще ви кога? отговоря до кога. До когато не може да си го позволиме. Всеки, който може да си позволи, ще напусне младост и ще отиде да живее в изток, ще отиде да живее в къща. Тъй, да. че въпрос е за възможности, не за желание. Ние живеем в свят, където има реал... реалности. Тоест, ако когато, се. Развиваме... Когато може да си го позволиме. За момента, доходите на населението и нашата производителност на труда е такава, че не може да си го позволиме. По-добър и по-качествен сграден фонд. В много страни е било така и се променя. Пак казвам, просто разгледайте развитието на тези процеси в развитите страни. Канада, САЩ и така нататък. Играно е вече. Тоест е много възможно в да живеят, в смисъл, при тях вече да се наблюдават първите изоставени квартали. Абсолютно. Абсолютно. Ми вие, ако имате доход и половин милион на година, който ще стане след време нормален доход с развитието на технологиите, и както се развива България, ще живеете ли в панелен апартамент в младо, защото ви е близко до офиса? Никога. Никога няма да го направите. Факт. Не е ефективно за обществото, но пак казвам, в обществото има едно натрупване. Преди това сме живели в каменни къщи. И когато сме могли да си позволим, сме направили град. След това сме запрашили да направим, да, когато вече сме имали натрупване в обществото и сме можели да си го позволиме, сме направили кооперации с парно, с ток, този процес продължава. Той не спира. Изключително, изключително интересен е разговора за мен. А въпрос преди. Аз. Предният въпрос беше преди да сложим. Това обаче, начина по който говорите, увлекателно и а, логично, а, макар да влизам от тема в тема, а, като ми е интересно просто ва, вашето мнение. В случая. А, за, за общите части и за това, че в старото строителство ги няма. Това има е ли смисъл да го повдигаме като тема, защото те е там ги има? Мине то е безмислено, значи един апартамент е това, което е. Ти купуваш апартамент, не купуваш квадратни да. метри. Да. Нормативната уредба в момента казва, че стените трябва да влизат в площта му. Така е измислена нормативната да. уредба. Ако е променът и кажат да е само светлата площ, това нищо няма да промени. Тя цената на апартамента си остане същата. Това е реалност. Производство не е игра на числа. Не е хазарт. Примерно, толкова. преди апартамента струва 200 000 евро и преди е било по сегашната наредба 1500 евро на квадратен метър. Като се промени наредбата, той пак ще струва 200 000 евро. Цената ще бъде 1800 евро на квадратен метър. Граждан не го интересува крайната цена, която трябва да даде, за да получи това тази стока. Изключително много ви благодаря за А също благодаря за поканата и се радвам и други срещи да имаме. А, оставам на масата вратата отворена за следващото видео за някоя тема, която смятате, че не се вдига достатъчно, а, не се осветлява достатъчно да вкараме Добре. светлина, може да си поканим и други събеседници, които да внесат стоеност. Така че аз съм винаги на разположение за подобен тип разговори, защото такъв тип разговори са, може да се родят и промените. Знаеш ли сега някой бъден граждан да нагледа... Те да, така каже... се раждат. Аз се надявам а, някой политик, а, някой общественик, някой кмет да ни гледа и да припознае част от идеите. Защото ние сме ги избрали, но властта е в тях. Ние не можем да променим нещата. Те могат да ги променят А, смятам, в тази че а... ние можем да изискваме и да им помагаме да се променят, да. не да им пречиме, за да станат. А... Аз съм 87 набор. И за малкото време, или не знам, за времето, за което съм живял, съм имал възможност да гледам политическите действия. Смятам, че това са недобросъвестни хора, които на... няма да седнат да мислят за нашето благо. На база, не съм съгласен. Не съм съгласен. Аз познавам голяма част от тях и работа от тях. Те имат желание да се случат хубави неща, не са пренамерено комерциални или лоши. Просто системата и нормативната база е такава, че не им позволяват да направят това, което искат. Голяма част от общинските проекти, именно от тази сложна административна база и съдебни производства, са блокирани. Не е проблема в самите личности, в системата е проблема. Да. Тя трябва да се промени, според мен. А имам контакт професионален с голяма част от тях. Пак казвам, доста от тях са доста така а, нормални, мислещи и желаящи хубави неща да се случват хора, но системата ги смачка. Силно се надявам хората, които гледат подкаста, да, намерим сред тях самишленици, с които да решим част от проблемите, които поставяме на масата, именно това с паркирането. Ако може наистина да се реши при положение, че вече има работещи модели, които да взаимстваме, а... ще бъде уникално. Благодаря за поканата. И аз благодаря, че приехте да... И здраве на вашите слушатели и зрители. Тай може.